Патриката! Патрик! Има котва. И кораб! Копеле, много ти мирише газа. Няма ли да го измиеш вече? Дилърски кораб! Копеле, това е нашия дилър. Така, нещастници, намерих начин да ми се изплатите. Ще гърбите малки тревомани. Аресай си некой. Нека да видим кой ще изгърбим днес. Пуша водичка, пълна с древичка, искаш да пушиш, подай ръчичка. Ще си взимаш за напред от мен и мислиш, че няма да си плащаш. Сега ще видиш какво ще направя ти, шуйники. Върни ни парите! Какви са тя наркомани? Копелета, знаете ли, че в света има 1500 сорта ябълки и само 30 от тях стават за ядене? Какви ябълки? Говоря за вас, нещастници. Ще ви тепам. Копеле, то ще ни трепе. А не думай!